Evo go, Đočето, слабиот снимач, 5 пати едно по-друго, никак да снима. Нищо не снима. И едър маш сек. Едър маш от трево са плаши. Абе, доста. Еве, Дани удира по тревата, още еднаш. По трет път едно заснимиме. Дани, насмени се на камера. Не е работил с яки телефона, за това не знаеш как ще стане. Мора се аз да му обясням тук. Точно е работата. Еве, тревата я вадиме. Дани стигки и залиш бурчинът много тежки им дойде. Еве на Дани имотът, викендицата, моторите. Еве го моят мотор. Еве го на Дани моторчета. Моторището. И на Дани викендицата. Нещо му полаза. Нещо му полаза. Не бе! Нямам я. Вот какво пръгаво деца с закачки се ярши. Нямам да я офърля му водата. А не проби да видиш. И Дани е на цело шашав. Абе, не ги мокри, Жешко. Ама много пръски! Будала. И ще ма направи. Тя ме измокри, Дани. Куръцке виждаше. Де измокри му шматъче? Не слуш придва да тебам. Охо. И са байлява тук, плажи, ово. Най-пе изнар. Капаво. Ами телефона си измукри, Будала. Скап телефон. Ево още еднъж викендицата. На Дани имотът. Доля там още ево изградва. Кари, ово, скали, мали. Не знам колко камерата може да го регистрира това. На Дани яката порта, що се откачи от силни от ветър. Ева още еднъж един голям маж, силен як. Ева мъже го ти вземи, ме посними малце. Така, ева е кръвот. Да го избайна, мама. Ай, избайна малчето много. Няма нагоре! Нямам шорта от други. Няма измукни, виж, шо ме направи, не? Шо му направи тази парта? Уфатствам. Не му кой си, какво направя дурен. Вземай, стига. Ще да снимам тук. Идем чунго. Да, е на чунго.